Как от Възраждане си представят управлението в сектор външна политика, отбрана и сигурност? Тук е водачът на партията за Пловдив и Смолен, Ангел Георгиев. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Като си говорим за външна политика, няма как основната тема да бъде войната, която се води в момента в Украина. Как вие бихте определили войната, която води Русия в Украина? Бих е определил на първо място като предизвикана война. Защо предизвикана? Това, което чуваме на практика от медиите, е само едната гледна точка. В голяма част от медиите, много, много голяма, огромното мнозинство представя едностранчиво нещата. А именно, Русия е агресора, който първоначално е започнал. А не е. Всъщност обаче истината е малко по-различна. Украина започна да тормози и да извършва агресия върху собственото си население. Една голяма част от това население е руско, защото руснаците са втората по численост народност в Украина. А в Крим имат... по същия начин ли беше? Те започнаха да тормозят жителите на Крим? Точно така. Те тормозеха руснаците навсякъде. Те направиха специални закони, с които да ограничат правата на руснаците в Украина. Включително това рефлектира и върху българите. Рускоязичните хора имаха няма... дори президент. Няма изучаване на в момента нито на руски, нито на български език в Украина. И българите също попаднаха под удара, който реално беше насочен главно срещу руснаците, но пък нашето мнозинство там също е доста голямо. Да, разбира се. Ние сме говорили с българи в Украина и те казват, че продължават да изучават български язик, така че... Само в неделни училища, които не са държавни, те са на практика на ентусиаст. Казвате предизвикана война, разбира се, в рамките на кампания, аз мога много дълго да споря, но в рамките на кампания ще цитирам едни думи на Владимир Путин, който в началото на тази седмица обяви, че Украина не представлява геополитическа задача, а задача за самото оцеляване на Русия като държава. Кой според вас застрашава съществуването на Русия като държава? Ами, войната прерасна и тя стана война между Русия от една страна и НАТО от друга страна. НАТО не води война в Украина. Де-факто, на практика, НАТО воюва с Русия. Като Украина, напротив, Украина е терена, който се използва удобно за тази война. Удобно, защото... Господин Георгиев, за НАТО е... в това положение ние сме във война, така ли ще ни кажете сега? На практика ние сме замесени в тази война абсолютно, защото ние предоставяме оръжие. По-голяма намеса в един военен конфликт има единствено когато предоставим жива сила, а виждате, че нещата и натам отиват, въпреки че евроатлантическия сектор яростно отрича. Изобщо но не е те вярно. Така отричаха и когато се вдигна ветото за Македония и знаете, за 24 часа си смениха мнението. Определени формации. Продължавам промяната. Аналогиите са удачни, за да видим... Аз и миналия път прекъсвах Майя Манова, която също каза. Няма никаква вероятност България да се включи с военни в конфликта между готови Украина ли сте да се обзаложим? И Русия. Абсолютно. Добре. Това означава глобален конфликт, господин Георгиев, и не трябва да се... Конфликта вече е глобален. Изобщо не е глобален. Напротив, ето Русия, тук можем да спорим. Русия воюва с Украина, напълно агресивна война. Те нахлуха на чужда територия и в момента се води война в Украина. Мога да ви предоставя от вашата телевизия видеозаписи от 2015 година, на които се вижда как украинската армия напада собственото си население в Украина, в частност български населени места, и как украинската армия обстрелва жилищни блокове вътре в самата Украина. Така че точно това е едностранното представяне на нещата, ракети, за което започнах да говоря по-рано. Добре, руснаците смятате, че украинците се обстрелват собствените жилищни сгради в Киев. Кой стреляше? Пак украинци ли стреляха? И двете страни се стрелят. Но трябва да кажем, че Украина, охрабрена от така наречения колективен Запад, охрабрена, поощрявана от НАТО, де-факто скъса минските споразумения. Церемониално спря да ги спазва. И по този начин запали искрата на войната. Това е нещо, което не ние трябва да го кажем изключително това, ясно. Че Путин вкара танковете в напротив, Украина предизвика това Путин да вкара танковете в Украина. А той каква работа има руските танкове в Украина, господин Георгиев? Вижте, ние не защитаваме която и да е страна. Но разбираме техните гледни точки. Напротив, това е важно Украина има да защитаваме жертвите. И за мен това е признак на цивилизован. Има жертви от двете страни. И аз казах кой е започнал пръв. И това е Украина. А когато това имаме 10-15 милиона напротив, и може да се провери, когато има 10-15 милиона руснаци в Украина и тези руснаци са тероризирани, вие какво очаквате? Русия да седи и просто да наблюдава. Русия доста дълго време търпя,
За съжаление, нещата стигнаха до там и бяха подклаждани, както казах, от НАТО. И това е нещо, което трябва да бъде пределно ясно на всички, защото не може ние да гледаме едностранчиво на нещата. И за съжаление, НАТО е един агресивен военен съюз. Той би трябвало е да бъде точно съюз, така. НАТО той би трябвало съюз, да бъде отбранителен. Но на практика не е такъв. Жертвата в момента. Само да ви той попитам, да върнем малко. НАТО подкрепя това да има война в Украина. НАТО и подкрепя НАТО, жертвата в като войната. Съюз и... е готов да се бие с Русия е до последния украинец. Това не е вярно. Точно така е. Ами вие казвате, че не е вярно, аз казвам, че е вярно. Е, да, така е. Но зрителите, разбира се, сами преценяват. Като казвате 10-15 милиона руснаци, само да ви върна малко годините, около 80. Нали знаете судетските немци как е решен въпрос? Как е решен въпрос? Ами по същия начин. Смятате ли, че има аналогии? Хитлер по същия начин решава да, реши въпроса с Чехословакия с аргумента, там има судетски немци. Аз смятам, че имаме много примери. Само историческа аналогия ли, или имаме вече пример за близко поведение на политически лидери? Много примери за подобни конфликти, в които обаче ние не сме изпращали оръжие. Дали било Ирак, дали било Афганистан, дали било Сирия и така нататък. Ирак, и тук виждаме дори един имахме контингент. Имаме един двоен стандарт. Виждаме как реално, понеже тук тази война е на практика в Европа, виждаме как Европа също се намеси, НАТО се намеси и нещата вече започват да ескалират и да излизат извън контрол. Конфликта, вие казахте, дали конфликта заплашва въобще съществуването на Русия? Той заплашва не просто съществуването на Русия, а на цялото човечество. Защото тази война е в състояние да прерасне и да излезне извън абсолютно всякакъв контрол. И точно тук ние сме на позицията, че България като една разумна страна, като страна, която е братска и на Русия, и на Украина, трябваше да бъде един помирител, един мост между тези държави. Нещо, което Турция се опита да направи при положение, че Турция има много по-малко основания, чисто исторически за това. Само да ви кажа, това трябваше да бъде нашата позиция на по въпроса. Турция поддържа много балансирани отношения и с Русия от една страна, и с Украина от друга страна. Mm-hmm. И виждате, че Турция е добре приемана както от Украина, така и от Русия. Добре, имаме други примери като Унгария за изключително добре балансирана и разумна външна политика. И това са добрите примери, които ние трябва да следваме, а не просто да козируваме на някой, който идва и ни дава заповеди, както видяхме средица европейски и американски чиновници. Да козираме по навик от предишни 45 години. Обаче ми е интересно, трябва ли според вас руските танкове да напуснат Украина в момент? Окупирани ли са тези територии според вас или това е освобождение? Когато конфликта свърши, трябва всичко да се помири и всички танкове да напуснат всички жилищни зони. Защото аз казах, Само да изясним това, което казвате. Руските танкове трябва да напуснат Украина. Това ли казвате? Когато конфликта се реши. Иначе, ако те не напуснат, очевидно, че конфликта не е решен. Да. Но това важи и за украинските танкове. Украинските танкове са си на територията това на Украина. Това не им дава основание да тормозят и да тероризират собственото си население. Аз вече го казах. Как виждате този мир? Украина какво трябва да направи? Един евентуален мир би бил триумф на дипломацията. Точно за такъв триумф на дипломацията апелираме ние и точно за това бихме работили, ако българските граждани гласуват доверието ние да ръководим външната политика на нашата държава. Какво защото в момента ние виждаме, че външната политика на България е дирижирана отвън. Какво ще направите? Нещо, което е катастрофално за нас. Ако вие сте министър на външните работи, какво ще направите следващия ден? Първото нещо, което ще направим, е да нормализираме отношенията с Руската федерация, защото ние в момента търпим единствено щети, включително инфлацията, която виждаме, е до голяма степен провокирана от това, че ние наложихме едни вредни за нас санкции срещу Русия. Нещо, което отново направихме под външен диктат. И ние възраждаме на Европейския съюз. Това не означава, че нямаме право на собствено мнение и да защитаваме български национален интерес. Български национален интерес не изисква да има санкции срещу Русия. И това трябва да го заявим ясно и категорично. Смятате ли, че български национален интерес в съзвучие с този български национален интерес е близко до българските граници да няма война? Абсолютно да, за това казах, че ние ще трябва да работим много за помирение. Пример, говоряки за оръжието, ако на улицата някой ви шибне един шамар, ще очаквате ли пешеходците да бъдат неутрални или ще очаквате някой да вземе
отношение към насилника, който ви удря шамар. В такава житейска ситуация може да очаквате абсолютно всичко. Може да очаквате да бъдете неутрални, може да очаквате... И вие трябва да сте готов за всеки един сценарий. Може да ви подминат, може да помогнат дори на него. Така че тук не бива просто да имате едни розови очаквания и да си мислите, че ще случи най-добрия вариант за вас. Уверявам ви. И в тази координатна система, която описахте, че трябва да се очаква всичко, къде виждате позицията на Възраждане по отношение на руско-украинския конфликт? Вие кой, какъв пешеходец сте? Този, дето ние вече казахме, ще работим този, с дипломатически лостове. Или който помага на насилник? Ще работим с дипломатически лостове и механизми за това, войната да бъде прекратена възможно най-скоро и да има помирение между двете страни. Защото, както казах, България може да бъде мост между Русия от една страна, Украина от друга страна и колективния Запад, който очевидно подкрепя Украина. Да, защото е нападната, но както да е. Трябва ли български оръжен комплекс да продължи да работи? Разбира се, че трябва да работи, но тук с едно уточнение. В никакъв случай не трябва да изнасяме оръжия нито за Украина, нито за Русия. Ето, виждате, че ние сме балансирани. Нито за една от двете страни. Защото това означава поредното включване на България във войната. И когато двама наши братя се бият, ние не бива да даваме нож на нито един от двамата, с идеята, че когато той използва този нож, за да убие другия или да му нанесе тежка повреда, конфликта между тях ще свърши възможно по-скоро. А ако един има нож, а другия само ръцете си, трябва ли да... Не съм съгласен, че само един има нож. Ние видяхме колко много техника беше изпратена към Украина. Видяхме милиардите помощи за Украина. Руснаците са затънали в кълта около Бахмут и не могат да напреднат и се бият за една къща. Тук можем да много сериозно да поспорим кой е затънал в кълта, кой с какъв ресурс разполага, било то като машини, като техника, като човешки ресурс и прочее. Така че отново тук стигаме до западната пропаганда, която показва едностранчиво нещата. Ние от месеци наред слушаме как Русия утре, други ден или следващата седмица ще капитулира. И очевидно виждаме, че това просто не отговаря на истината. Напротив, ние постоянно чуваме как няма ли танкове, няма ли боеприпаси, няма ли патрони, нищо нямат. Постоянно го чуваме. Мога да извадя редица примери за такива новини, които казват колко е трагично състоянието на руската армия. Толкова за темата за пропаганда за Русия и Украина, да ви питам за Северна Македония. Тъй като сега има едно посещение на Жозеп Борел в Северна Македония, смятате ли, че и неговата реплика, че Скопие трябва да отвори конституцията и да запише българите в преамбюла на основния си акт, ще реши проблемите между двете държави. Между България и Северна Македония. Не, разбира се, че няма как просто една промяна на един текст в Конституцията да реши, да бъде така една панацея, да реши всички проблеми и да се събудим и от след това вече всичко да бъде идеално и да живеем в едни съвсем различни отношения. Но това е едно минимално условие, което Северна Македония поела ангажимент да изпълни и е съвсем нормално да й бъде припомнено, че тя е поела ангажимент за това. Но ние виждаме продължаващата антибългарска истерия кампания в съседната ни страна, която е абсолютно изкуствена. Как се го обяснявате? Обяснявам си го отново с външно влияние там и с това, че техният псевдополитически елит реално се използва антибългарската пропаганда. Идва да речем до голяма част от Сърбия. В момента откъде Северна Македония е живия наследник на Югославия. Това нейно състояние, тя на практика не е една демократична страна, особено що се отнася до правата на хората, които ясно заявяват, че са българи там. Тя е живия наследник на Югославия, тя продължава да се опитва да тормози всички българи. Знаете и за побоя над Кристиян Пендиков, знаете и за нападението на Българския културно-информационен център. Да. Така че нещата там са изключително сериозни. Те ескалират. Използват се за партийна пропаганда. Но това, което там се опитва да направи местния политически елит, е на всяка цена да затвърди съществуването си. Дори това да му коства и евроинтеграцията на страната. Имаме 30 секунди, само много кратко. Смятате ли, че Северна Македония е родина на славянската азбука? Смятаме, че днешната територия на Северна Македония, като част от България, разбира се, че е родина на тази азбука, да. Като част от България, каквато е била А когато не се споменава България, как бихте определили това? Като пропаганда? Тази пропаганда има ли някаква основа? Ами, това, че имаме едностранно представяне на една фалшива история, продуциран от една руска компания, която беше разпространена
руското посолство в Северна Македония, съвсем за 20 секунди само ми го кажете това. Това не е ли проблем руската позиция по отношение на Северна Македония? Проблем е всяка една позиция, която не е обективна и която отрича историческата истина и справедливост, такава каквато всички я знаем, а именно, че Македония е България. Северна Македония... Македония е България. И това трябва да го казваме ясно и категорично и да работим за това Македония да се развива като истински свободна втора българска държава. Това да се развива като държава. Хайде, така да уточним. Накрая номера на бюлетината, но съвсем за 10 секунди. Призовавам всеки, който иска да избере свободата и да има механизъм неговия глас да бъде чут в парламента, да подкрепи Възраждане с бюлетина номер 3. Добре, благодаря. Това беше Ангел Георгиев, водач на Възраждане в Пловдив и в Смолян.